Искам да си спомниш. Отвори съзнанието си и се потопи в преживяването. Ако почувстваш болка, вероятно си заслужава. Иска война. Ще я получи. Върсеха ми обувките една за друга. Садисти. Някой се е опитал да ме убие. Помисли си. Пак. Един кретен с оръжие стига. Няма да умра днес! Всичко зависи от теб. По BTV Cinema през ноември. Всичко, което харесваш в киното, е тук.